Да пасам и пасам на хоризонта. Ама за какво да? Защо живеем на този свет? Да се бързикат с тебе или с някой друг мине. Ти въобще нещо направили мисля за отчаяние. Ти не вкажа най-големата, къде каза, земята знае. Чекай момента. Те, че да се без родителя е много живот. И се сънашва на пенсия от чистото 3 лева. И плюс там някакви добавки. Тая 100 лева. Не, 500 лева. И как ги проводиш шибаното евро, какво става? 10,50. Как да се живи? И като има душмана на главата, така се живота. Хубаво няма да стане. Да. Не мога да се стигна до улица Завет. Там. На тъмно и на студено. Друг начин не бъда. Такъв. Да нататък си името аз. Друго да какво. Да какво има да се старя да живее. Да нещо да ги хора. А вие дето са прата на много идеи, да нам качената помада. Да. Малко е чао, докато му дойде някой друга му да удълта. Да сега лека вечер.